Бегай, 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 бегай! Вале. И какво става, банда? Добре дошли в новото видео. Аз съм Стоян Ташев и ако за първи път попадате на този канал, това е канал създаден да показваме нашите ендуро приключения. Ако идеята ви харесва, абонирайте се за канала, за да не изпускате следващи видеа. Също така, мога да подкрепите видеото с палец и да напишете по един коментар. Между другото, за тези от вас, които гледат клиповете ми до край, искам да напишете долу в коментарите дали така изрезани клипове и съкратена версия на тях ви допада повече или предпочитате по-дълги видеа. Защото лично при мен, като гледам видеа дълги час и половина, понякога ми е отекчително, особено като гледам хора, дето не познавам. Но предвид това, че моите ментори са Супер Сако и Еди Найс и съм им изгледал всичките видеа, а те са коренно различни, защото единия качва видеа 10-15 минутки, другия качва видеа час и половина, така че искам да ми кажете долу в коментарите по-добре ли са кратките видеа или предпочитате да гледате дългата версия. Днес имам две неща, с които ще се похваля. Първото е супер яката ми нова тениска с моя образ и мотора. Направо уникално. Уникално яка с уникално яка материя. Супер благодарности на хората замесени в това тя да седи на гърбът ми в момента. А именно Ина и Влади. А втората е, че си взех нов екип и бутуши. Да, най-после си взех бутуши. Така дълго очакваните бутуши. Доста хора ми пишеха: вземи си бутуши, защо не караш бутуши? Истината е, че имах бутуши, но още при първото каране получих контузия на коляното именно заради тях и ме беше малко страх да сложа отново бутуши, но ето, че след година и половина пак се престраших и си взех. Така че сега отиваме към гаража и ще ви покажа новата си визия. Айде! Лично на мен супер много ми харесва екипировката, доволен съм от покупката си. Сега вече сме почти готови, вземем каската, палиме мотора и сме се разбрали с момчета да се чакаме на пътеките. Ще направим по 2-3 опита, да загреем малко и след това ни очаква една хубава неделна разходка. Така че останете с нас и приятно гледане! По-добре напред, че го фърли иначе. Знаеш колко е гадно обръщането? Горе! Пак е горе, бе. Може да изгасна, ама е горе. Няма значение. Горе. Там ли го изкарам сам? Не. Ако тръгне много надолу, пускай на салто. Сега го обърни го са. И само се яхаш с засилка. В движение. В движение му се яхаш отгоре. Висок ми е, не мога. Пускай леко. Втори опит на Хондата.
Бегай, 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 бегай. Тък му си помислих, добре го тръгна, добре го фана там. Викам, излезнава. Вале. Не. Добре, от него хвърли малко по-рано. Да го фърля по-рано. Да не се отепаш. Ще опускаш или? Как? Ще опускаш или да го избута? Не бе, няма да го избутвам. Добре, загряхме малко на пътеките. Сега е време да се повозим. Направихме по няколко опита. Успешни. Предизвикателство. Върхов бюджет. Горе на съдения, там и на там. Да. Това беше опознавателно. Да. Още едно опознавател. Дай. Добре. Сега вече се е изпрещил. Да го качи. Лошо беше тръгнал точно към бетона. Браво. Добре го качи.
Добре, айде сега да продължаваме. Да си намерим още нещо. Долу! Какво? Какво бе, бе? Какво например? Падна ли? На скорост ли? Да. Леко пази. Забил мотор. Спирачката там ке те закачи. Седни майка. Пустай мотор, не бъде гди. Забил. Някъде ви. Който седнаш, край една да му ебал майката и нема спиране. Цели се пъни. Викаш челно се, метна вътре. Челно? Целия? Сраби да го ебал. Всичко си свил, е. Не? Катастрофа. Айде сега продължаваме. Какво? Хвало се. Сега тук мога да образуваш една. Слези си тук да виж. Оди? Как се образува тук. Аз са га изкарвали с 300 зора. Един път га изкарвах с 300 зора. Тук е много стръмно, иначе е тук точно край. Е там от дъбиците и е там. Да, отнемаш засилка, отдолу си почваш от стръмно направо. Не мога да тръгнеш да се засилиш, сещи си. Виж, купало се. Две вади са една до друга. Аз до там стигнах, къде става стръмното.
Спусна сега? А? Спусна се то? Да, бе. Даже не да погледне колко е направо сколько. Не, ти оставих пространство да мога да фърча. Мислих, че е там ще идеш. Да? Мислих, е там, че ще идеш. И аз тук там мислех, ма... Да ми се иде по-интересно. Много се раздивенеш. Какво? Видам, къде си сигурен? Прекъсва, като почне тук да ти отмета. Е тук, като почне по бунките и преди тук ти прекъсна и сапа. Да, бе. Ма защо се раздиве така? Преди ме димеше? Не. Това е много иначе. Сега не мога вътре да вия вода да има. Изчакай го малко. The sun's sinking low. Heading up the boulevard, see the palm trees glow. Caddy drop top, got the rims on shine. West Coast living where it's always fine. Barbecue grilling, got the smoke in the air. Neighbors pulling up, good vibes everywhere. Talk box singing, let the synthesizer play. Grooving through the block like it's a Saturday. Slide, glide, take a ride. Oh, feel that sunshine, let the bass line flow. West Coast breeze got the vibe on. Тук си е магистрала. Cruising all day, no tick tick of the clock. Hit the beach, feet up in the sand. Wave to the ocean, yeah, it's part of the plan. Retro shades reflecting the sky. Out here vibing, making time stand by. Late night lights, city shining gold. Story after story, all the legends are told. Cruisers hit the streets, hear the engines purr. Low riders dipping, making heads turn for sure. Slide, glide, take a ride. Feel that sunshine, let the bass line flow. West Coast groove, got the beat so sweet. Keep it rolling steady, feel the heat, feel the beat. Хайде. Не, ево. Ево. Е, това е по-добро. Леко е.
От тук ли гледаш? А? Ето тук види. Да. Айде, бегай. Това ще бъде всичко за днешното видео. Надявам се да сте стигнали до тук и да ви е харесало. Ако е така, цъкайте палеца нагоре, абонирайте се за канала, ако не сте се абонирали. Разходихме се днес неделно, лежерно. Тествахме новите бутуши. Между другото, може би ще свикна с тях. Трябва да свикна с тях. Така. Това ще е за сега. До нови срещи!